Така че подравняването може да стане по избор на някои от тези компоненти, в зависимост от това как искам да подравня стената. В случая искам тази задната стена да я подравня с захапване към ето тази синята стена. За да се случи това нещо, аз ще използвам минимум по на Current Object, т.е. неговия, понеже сме в само по ос Y, минимумът на този обект е тук, на този обект е тук. Когато минимумът на този обект е тук, а максимумът на синият е тук, те само се допират. А когато избирам максимум, двата обекта се захапват един към друг. В случая бих могъл да избира и да включа опция Hix, но понякога, включвайки някои от опциите, е възможно да не се получи правилно сглобяване, така че по-лесният начин е първо по Y да приложа, после да избира и Hix, да погледна дали е ОК. Okay. Да, Hix е ОК. Okay. В случая дали съм избрал минимум и съм избрал някаква друга опция, дори да избира Pivot Point, пак ще се подравни по център, ще бъде на правилното място, т.е. тази стена ще са абсолютно равни. И съответно минимум също. Сега искам само да усетите с по-голямата част, т.е. по ос Y, какво означава минимум, максимум. Когато са минимум, това означава, че тази част, където е курсора ми, и тази част върху стената, страничната стена, се подравняват по минимум. А ако изберам максимум, няма да се случи абсолютно нищо, т.е. подравняването пак е правилно. Но, ако сега избира минимум-максимум, това означава синито е минимум, ето го минимум, това е target object-а, а този обект, който подравняваме, е по максимум, т.е. неговата максимална страна. И сега двата обекта са долепени един до друг. Сега ще използвам минимум-минимум, ще избира apply, по принцип за Z също би трябвало с минимум-минимум да сработи без проблем. И казвам ОК. Okay. Следващия обект, който ще подравня, ще е тази задната стена. Тази още малко ще е от месеца, за да се вижда хубаво. Вече тук по-малко ще обяснявам. Избирам си стената, която ще подравнявам. Избирам си Align. И в момента, в който посоча обекта, аз ще подравнявам по пода. Вече всяко следващо включване е с онези оси са останали или по принцип е изключено. Не е както първия път да бъдат включени всички оси. Сега ще си избира ос Хикс само и виждате отиде от другата ми страна при минимум. Аз ще избирам максимум. И ето го това примърдване, което се получава навънка навътре, когато използвате различните опции. Тук и забелязвам, че по Y не е ОК, значи прилагам Apply. Това означава, че съм приложил подравнянето, избирам си Y, виждам, че е ОК, казвам ОК. Повече няма да има нужда. Тази стена също е подравнявам по пода. При нея ще избира Y се подравни, казвам Apply, след това ще избира Hix, отиде от другата страна, значи ще избира минимум. Ето го това захапване, което коментирахме, че искаме да осигурим. И да, за да изляза натискам ОК. Отново подравняне на тази стена, избирам си подравняне по пода. Първо ще подравня по Y, нека да бъде. Да стана на правилното място минимум. Да видим с максимум какво ще се получи от другата страна. Така че минимум е ОК. Okay. Имаме го застъпването. Мога да натисна Apply. Не съм сигурен за хикса как е положение, така че Apply означава остани между в тези два обекта, но искам да подравня и другите обекти. Подравни го по хикс. Би трябвало да е ОК. Okay. Мога и център да подравня. И остана тавана ми, който ще подравня по ето тази стена. Ще използвам съответно максимум. Ще използвам и Z максимум. И само да погледна, не по Y няма да стане. По Y трябва да приложа минимум. По този начин създадох моята стая. Хубаво е да напишем, че това е стена. Стена ще се сложа голяма 0,2.
ще си взема това име в паметта и ще се завъртя и на тази ще направя, че това е стена голяма, само че е 0,1. Това ще бъде стена, само че с буквата M малка, за да я различавам, съответно 0,1. И от другата страна ще променя името на тази стена, да бъде стена малка с номер 02. Така, имам моите стени. Задължително е да си направим първо стените и след това да направим нещата, които ще правим от тук насетне. Примерно, първото нещо ще ви покажа как се крият обекти. Става последния начин. Посочвам обекта и с десен бутон избирам Hide Selection. Скрих обекта. Скриването на тавана е, защото на тавана няма да имам никакви допълнителни елементи, а върху стените ще трябва да пробия отвори. В момента стаята ми е, все едно съм изградил затворена стая. Стените нямат никъде отвори, не може да се влезе, не може да се излезе. За да се получат отвори в стените, ще използваме така наречените логически операции. И сега ще ви покажа как работят логическите операции. За да направя тези логически операции, ще трябва да си създам инструмент. Ще ми трябва един инструмент за вратите и един инструмент за прозорците. В случая, понеже аз импровизирам, аз ще приема, че имам стаята ми е ъглова. Тази стена в дъното има излаз на, има само прозорец. Тук имам прозорец и врата към тераса. А ето на тази стена ще имам врата към самата стая. И в тази връзка ще трябва да създам първо бокс, с който да пробия отвор в стената. Пробиването в стената ще го направя последния начин. Ще се върна в цял екран. И ще отида срещу голямата, само да погледнем, да. Ето тук голямата стена, би трябвало да е някаква от тези, но аз ще гледам като го правя. Ще си избира един бокс и ще начертая самия бокс. Стандартите за врати са по принцип входните врати с размер 80 или 90 см на 2 метра. Вратите в стаите са 80 или 70 см, като съответно 70 см е врата за балкон или за баня и тоалетна. Така че за различните помещения имаме различни врати. Като в зависимост от това коя врата ще произведем, ще трябва да и променим характеристики. В случая, ето тук имам 2000, почти съм оцелил размера на вратата. Тук вратата ми е с размер 1 метър, аз ще избера, понеже е входна за стая, на 800 мм, 80 см. И понеже стените са ми 300 мм, по принцип мога да направя инструмента 300 мм или мога да го направя малко по-голям, да кажем 400 мм. Не е задължително, но препоръчвам да правите инструментите си малко по-големи. Като идеята е, сега виждате, че стената, която ще реже, е отсреща, така че това нещо ще го преместя ето тук. И ще го преместя насам. Сега, преди да пристъпя към самото пробиване на отвори, ще си направя още няколко елемента, тъй като казахме, че ще имаме още една врата, която ще е на терасата. Тя ще бъде отсреща. Ще натисна Shift и ще си направя копие на вратата. Избирам да бъде копие, тъй като ще го променя още в първия момент. Височината му ще бъде 2 метра, единствено тук ще бъде 700 мм. Приемам, че това е за тераса. На терасите обикновено нещата са малко по-малки са вратите. Оп, сори. Какво стана? Извинявам се, май не изкопирах вратата. Добре, това е 800. Shift-а държа. Да, питаме копия. Окей. На копията променям на 700. Така. Това копие ще трябва да го преместя ето тук.
Ще го сложа приблизително на същото място, нали, ако погледнем ето тук. Ще го сложа почти на същото място срещу тази врата. Тук ще направя един прозорец и тук още един прозорец. В определен случай е достатъчно. Винаги помнете, че в стаите, които ползваме, винаги има поне една стена, на която няма нито прозорец, а може и да са повече, примерно и две стени да имате без прозорец. В случая аз ще направя малко повече прозорци и тъй като ще ми трябват прозорци, в ето този изглед, ще си направя първия прозорец, ще се върна в бокс. Ще го започна ето така, визуално. И ще му задам дебелината. Съответно, решавам прозореца ми да бъде 2200 мм, височина около 1300 и 400 да бъде неговата дебелина. По принцип може да го направите и малко по-голям, не е проблем. Аз се опитвам да преценя как ще изглежда стаята ми. В случая, може би този прозорец наистина носи да бъде малко по-голям. Нека да бъде 2 метра 2800. По-добре изглежда. Имам един такъв инструмент. Ще трябва да го закарам ето на тази стена. И ще си направя копие, отново държейки Shift на моя обект. И след като го имам този обект, ще кажа, че искам да изпълня завъртане. И когато имам завъртането, винаги го правя завъртането в перспектива, за да мога да задам на Z координати, защото много често, когато преминавате от прозорец в прозорец, X и Y координатите малко се променят и нещата не са окей. Ето го завъртането, избирам си Move и този прозорец ще го сложа от среща в стената, като съответно се опитвам да го сложа в средата на стената. Затова го направих и малко по-голям, но не е проблем да е точно 300 мм. Но ако е по-малък от 300 мм, ще имаме проблем. И сега да пристъпим към подравняването. Първото нещо, което ще направя, е да подравня тази врата към пода. Подравняването към пода с какво ще ми помогне? Ами ще съм сигурен, че когато пробия, няма да ми се получи нито стъпало нагоре. Ето тук е вратата, нито нагоре, нито надолу. И съответно няма да имам дефекти, ще изглежда съвсем нормално. Така че подравнявам първо вратата по пода и ще подравня, да кажем, само по пода ще я подравня. После ще я подравня по тази стена. Първо по пода, после по тази стена. За да последите последователността, значи избирам си подравняване, посочвам пода. Вратата ми отиде някъде. Ще избира не по Y да я подравнявам, а само по Z. Като по Z ще избира пода ми да бъде на максимум, т.е. тук ще избира максимум, а вратата ми да бъде на минимум. И това е достатъчно за вратата спрямо пода. Сега ще подравня вратата навънка навътре по ос Y спрямо стената. За да я подравня по ос Y, ще избира вратата и ще си избира подравняване, като посоча стената. Тъй като има минимум-максимум, аз първо ще избира Y, после ще избира център-център. Когато избира физически център, вратата ми ще бъде поставена точно в мястото, където желая. Казвам Apply. И сега бих могъл да използвам и това по X, за да закарам вратата на място, където ми харесва, но няма да го правя. Ще ви покажа защо. Защото вижте, 2850 ми е pivot point, 1700 ми е по Z, което, когато имам точни размери, говоря, че всичко е наред. И тук имам някакви координати 1850. Ще използвам тези 1850 или 1900, ако имам нужда вратата ми да отиде малко по-към ъгъла. И вратата ми е окей. Следващото нещо е да подравня, сега ще изляза от тази врата. Тази врата ще я подравня по тази. Като подравняването тук ще бъде наляво-надясно и всичко ще го направя център-център. Избирам си тази врата, подравнявам спрямо тази, избирам си център-център и на мен ще ми трябват тъй като по височина са еднакви, по Z и съответно ще ми трябва и по X, наляво-надясно. Няма да избирам Y, защото двете врати ще застанат една в друга. Така,
казвам окей и следващото е да подравня вратата, да я сложа в средата. Спрямо тази стена. Център-център. И то по ос Y. Подравнявам само, че не X, а само Y. Казвам окей. Сега прозореца ми трябва да го подравня този, който е... Сега ще се завъртя малко. И ще си отворя това на цял екран. Вече няма да ги гледаме от другите места. Виждате, че това са добре подравнени. Сега този прозорец ще го подравня по вратата отгоре и към вратата. Последствие обаче ще го отместя на 10 мм. Ако говорим за действителност как са нещата... Ага, вижте тук явно дигнахме, не съм подравнил тази врата както трябва. Ами набързо я подравнявам към пода. Само по Y. И пода ми ще бъде на максимум. Не, моя обект ще бъде на минимум, а пода ми ще бъде на максимум. Окей. И също трябва да се отнася и за тези двата обекта по Y. Само по Y. Само че вече тя ги подравнява максимум. Така, трябва много да се внимава. Избирам си прозореца и започвам подравняването. Първо ще подравня по Y. По Z на максимум. Казвам Apply. После по Х ще подравня минимум-максимум. Х, те са максимум-максимум. Само че кой беше таргета? Да, моя беше таргета. Той ще остане, този ще бъде минимум. Сега са един до друг. Отново Apply и по Y ще използвам минимум, т.е. максимум. Apply. Сега ще трябва да подравня другия прозорец само в височина на този прозорец. Тъй като ще е много грозно, ако двата прозореца, един е малко по-нагоре, другия по-надолу. И поради тази причина хващам този обект и ще подравнявам само по Z. Тези двата обекта. По Z позиция, максимум е напълно достатъчно. И след това този прозорец ще го сложа в средата на тази стена. По принцип, последствие може да решите да го преместите малко наляво, малко надясно. Също се отнася и за вратите, ще можем да ги погледнем след малко, но първо да подравним. Подравняването ще бъде само по X и по Y и ще бъде център-център. Като по този начин гарантирам, че бокса, който създадох за прозорец, ще се намира точно в средата на стаята, а по височина ще съвпада с ето тези неща. Сега да погледнем тук нещата как изглеждат, ами може да приемем, че е окей. Тъй като терасата може да започне и от началото на стаята до тук. Така че горе-долу е добре. Тази врата е хубаво, че е по-въгъла, тъй като отваряйки се вратата, тук ще остане място за лекло, за маса. Тук могат да се сложат допълнителни мебели и така нататък. Ако, когато правите ваша стая, вижте има откъде да мерите. Няма да импровизирате както аз импровизирах. Така, направихме боксове и фактически тези боксове ще играят ролята на инструмент, с който ще пробия стената. И това ще бъде с помощта на логически операции, но нека да отместя тук този прозорец малко по ос Хикс. В момента той е на 150 мм, за да имам 10 см или 50, значи мога да го поставя на примерно 10 см, ще имам ако го направя на 50 мм. Тъй като забелязах, че когато тук прорязваме и последствие използваме стандартните за Windows прозорци, е по-добре да използваме, да имаме леко отместване. Тъй като слагайки прозорците, те ще почне едно застъпване и става малко по-грозно. Но в действителност, когато се правят такива прозорци, наречени тип пистолет, прозореца е част от дограмата, заедно с самата врата. Така, направихме инструментите, а как да пробим отворите ми? Пробиването на отворите става последна начин. Отиваме в меню Create. Тук където са стандартни примитиви отваряме и ето тук най-отгоре са стандартни, след това са Extended примитиви, след това са Compound Object. Compound Object има доста неща, които ние реално ще работим само с Boolean и с Loft. В момента Bob Mesh и Mesher са активирани, но ни няма да ги натискаме, не ги използвайте. Не ми се иска да влизаме в обяснение как работят тези инструменти, но те извършат някакви действия и много е важно да знаете, че натискането на даден бутон не означава, че автоматично ще сработи. Примерно ето Boolean не е активен, т.е. не мога да го използвам и Loft не работи. За да сработи Boolean трябва да посоча примерно ето тази стена. Той стана активен. След това ще натисна самия Boolean
и ще покажа какви неща има в като табове. Аз сега ще затворя всички табове, които имаме. Така. В случая, да. Нека да ги затворим. Ще се опитам. Това, което е за операндите, си остана. Това, този таб не може да бъде скрит. Но имам стена голяма 0.1. След това имам оператори или операнди, или това са елементи, които участват. По принцип в логическите операции могат да участват само два обекта. Тоест, ако искам да извадя и вратата и прозореца от тази стена, ще трябва да ги направя с две последователни команди boolean. Първо да извадя вратата, после да извадя прозореца. Тук имам команда pick boolean, като съответно при pick boolean имам няколко опции, които ще се реализират. Част от тях са ви познати. Copy, Instance, Reference. Т.е. ако включите някои от тези опции, когато стартирате pick operand B и съответно направите логическата операция, то тогава вие ще запазите, в доста от случаите ще запазите и оригиналите. Съветвам ви да останете на move, което буквално означава, когато приложите логическата операция, визуално премахва двата оригинала и ги замества с логическата операция. Важното е обаче да знаете, че на по-късен етап имате достъп до елементите и бихте могли да ги променяте. Единствено не може да ги местите, но може да им променяте характеристиките като размери, височина, широчина и така нататък. Така че първата ми стъпка е да приложа избрания оперант А, това е стена голяма 0.1, и тук имам бутона Pick Operand B. Преди да го приложа, съответно ще обърна внимание, тук има какви операции може да приложите. Може да приложите обединение, може да приложите intersection, това е сечение, обединение, сечение, изваждане от А да извадим Б, което е активното, от Б да извадим А, и съответно имате няколко опции, които може да правите свързани с cut. И съответно тук имате display update, какво да показва резултата, оригиналните елементи или резултата плюс скритите операнди, т.е. които сте използвали. Съветвам ви да си оставите резултата и обновяването да става постоянно, тъй като ако компютърът ви е по-бавен и имате много логически операции, които трябва да извършите, може да изберете менюали и да го правите на ръка обновяването на извършването. В случая аз ще избера Always, ще избера да ми остане резултата, ще си избера да имам Subtract от А да извадим Б, т.е. изваждане от А Б. И така като обобщение, логическите операции са 4. Обединение, сечение, изваждане и срязване с, може с повърхност, линия и така нататък. И сега ще отида да избера Pick Operand B. Когато изберете Pick Operand B, отивате върху обекта. Спомнете си, че това е Pick Operand B, ви е стената, B ви е вратата. И го пробихме. Ако искам да приложа още един оберан, още един boolean, трябва непременно да изляза, да си натисна boolean. Извинявам се, понеже е активен този, ще се откаже, няма да прилагам boolean. Трябва да посоча този обект, да стартирам boolean, да избера pick operand B, прозореца, пробихме. Сега да покажем как работят. Ако изберете union, двата обекта ще се обединят. Ако изберете intersection, ще се получи сечение. Ако изберете от А да извадите Б, това е резултата, който очакваме. Ако от Б искате да извадите А, т.е. получава се две такива плоскости, кът обаче работи по друг начин, чрез повърхности. В случая на нас е необходимо. И докато не излезем от операцията, няма, можем да си кликваме върху който искаме оперант. Най-важното е да помните, че когато прилагате boolean operation, следващия път е активна тази опция, която сте избрали последно. В случая това е subtraction или изваждане от А да извадим Б. Сега ще кликна навън, този логически резултат, стена 0.2 остана активна, избирам си пак boolean, но задължително трябва да изляза, защото ако в процеса на работа посочи един обект, после посочи друг обект, няма да се получи това изваждане. И сега ще трябва да изляза, да си избира тази стена и да извадя ето този прозорец. Така, при
самото изваждане, обърнете внимание, на всяка една от стените, около вратата се получи ето това разделение. Фактически, за да може вратата да се намира на това място, тук се появиха, да ги наречем, ръбове, появиха се повърхности, появиха се и ето тези ръбове, и фактически стената вече не е изградена в тази си част от един правоъгълник, а е изградена от 4 правоъгълника, като те се обединяват фактически ето около вратата. И съответно тук се появиха правоъгълници и от вътрешната страна е абсолютно същото. По същия начин се е получил резултата. Това е начин на работа на програмния продукт. Когато не сте в този режим, сега ще премина в Shaded, но мога да си включа и Wireframe, ще видите как се е изградила структурата и как са се получили застъпванията, които търсихме с онзи размер, с онези размери, които ви казах, че трябва да изберем. Така че сега се връщам в Shaded, може да работите в Shaded, в Realistic и така нататък. Така че това е първата ми стъпка, да създам инструменти, с които да пробия съответно вратите и прозорците. Нека да се сетим за следващото нещо. Ами в един момент установяваме, че тук прозореца, който е на терасата, ми е малко малък. И какво ще направя? Ще посоча този обект, който е булен, ще отида на Modify и вижте, вече не е стена, не е бокс, а е булен. Тогава мога да отида в ето това, да го наречем дърво, и под булен имам operands, т.е. имам детайлите и ако кликна два пъти, ето ги тези два operanda. Ако отида ето тук, бих могъл да екстрактна operanda, ако ми трябва, примерно използвал съм го, но нямам идея, не съм имал идеята да го запазя, бих могъл да го екстрактна. Или другия вариант, след като го посочих, тук се появи бокс, и примерно заставам върху бокса и имам достъп до тези стойности. Примерно установявам, че вратата ми не е 700, ами примерно е 650 или 680. Сега обаче е важно да знаете, че ако промените някакви стойности в този бокс, който е дървото, който е болен оперещен, операнди и бокс, промените, няма да може да местите обекта. Можете само да му промените характеристики. Ако искате да преместите обекта, ще трябва да извадите операндите, ще трябва да извадите стената тази, както е беше без никакви елементи, да примахнете и прозореца и след това да подравните тази стена, да изтриете пробитата стена, грешната и така нататък. Но в случая това не е необходимо, връщам се на булен и излизам от операцията. Тавана за сега няма да го връщам. Следващото нещо, което ще направя, е да скрия и тази стена. Тя за сега няма да участва в работата ми. Идеята ми е да виждам другите стени, за да мога да правя различни неща. Какво ще направя? Ами, ще отида на Component Object и извинявам се, няма да отида на Component Object, ами ще отида на Extended Primitive и виждате тук, че има няколко обекта. Ще искам от вас, на базата на тези обекти в упражнението, ще ви го задам като задача, но го казвам и сега, да направите няколко елемента. Какъв елемент мога да направя аз? Ами мога да се взема Chamfer Box и примерно да си направя един заоблен елемент, който примерно ще го нарека матрак. Първо да си отворя на цял екран. Обърнете внимание, че избягвам да създавам обекти, да ги разполагам в перспективата. Ще застана някъде ето тук, до вратата. Ще направя някаква фигура. Обърнете внимание, че тя е точно в средата. Сега тук имам възможност да създам и някакъв филет. Ще кликна така както е. Активира се. Размерите ще задам. Примерно едно легло е, да кажем, 1600 на около 2200 мм. Матрака може да бъде с дебелина, да кажем, 200 мм е напълно достатъчно. Тук имам някакъв филет, който е с много голяма стойност и почти се е получил като надуваем дюшек. Ще го намаля на 30 мм и по този начин получих един, само да го видите, само че сега не го виждате, защо не го виждаме, защото сме в режим, в който трябва да повдигнем този дюшек.
И по-важното е, че виждате ето тези закръгления. Съответно, когато отидете и в Modify, ето тук имате брой на закръгленията. Ако ви се виждат много не така по-груби, може да изберете примерно 5 или 6, но не отивайте повече от 6. 6 е напълно достатъчно като закръгление. И набързо създадох един блок, с който може да играе, т.е. да имитира матрак. Съответно, трябва да си направя някакви табла, някаква подматрачна рамка, ако искам, и така нататък, и така нататък. Мога от някои от другите елементи, които имам в Extended примитивите, мога да пробвам, примерно, хидрата е една звезда, която се прави, която съответно може да бъде да бъде като куб, може да бъде като многоъгълник, може да бъде ето такава звезда. И съответно изпъкнала вдълбната и така нататък, с по различен начин да изглеждат. Съответно тук може да задавате някакви размери, да ги ресетните, това са по хикс, игрек, да направите скалиране, съответно да направите някакво накланяне на самата фигура и така нататък. Може да бъде към центъра, при някои от елементите работи. Това е радиуса на целия обект, примерно 2000, около 2 метра, или някакъв по-малък, да кажем 300 мм, в рамките на 30 мм, като този обект може да го използвате, да го сложите някъде като украса на някаква маса. Може да направите маса, да се опитате с готовите елементи, които имаме в стандартните примитиви и в Extended примитивите. А за Component Object, които са третата опция, може да използвате само Boolean Operation, което съм ви показал. В тази връзка ще ви покажа още няколко интересни неща. Сега ще изтрия тази, да кажем, звезда. Ще си посоча този матрак. Ще го поприместя в стаята. По-нататък ще му направя някакъв... Примерно искам да си направя някаква възглавница. Тогава мога да отида ето тук и да избера от Component, от Extended примитиви, да избера. Има Oil Tank, Chamfer Cylinder, Chamfer Box, Torsk Node и така нататък. Ако искате, изпробвайте ги. Това са, примерно, ако сте имали някаква стена, която ви е, която е чупка на комин, може да ползвате L или C Extension. C Extension е, грубо казано, да се направи P, а L е да се направи ъгъл. Като сега правенето на ъгъла ето така и отивам нагоре. Само да видя дали се получи нещо или изчезна. Трябваше може би да вкарам още някои колко стъпки. Добре. Ето го моя ъгъл. Така. Имам го ъгъла. Съответно тук имам дължините. Явно е трябвало още нещо да задам. Това е неудобството, че ако не знаете колко имате да задавате. Аха, това е навънка, навътре, нагоре. Не, повече няма. Така, ето го моят елемент. Мога да отида в Modify и да си направя съответните... имаме Single Light, съответно Front Light, 1,50 м. Тези са еднакви, явно трябва да се придвижват... това са на двете... Да, това са 300 на 300, оп, не на 3000. Тук нямам представа кое ще задам, но да приемем, че е височината. Ако трябва да е 2800, значи 3400. И съответно тук имам двете дължини на това рамо и на това рамо. 1500 или 1200. И съответно, понеже е в минус, означава, че е насам. Ако го задам в плюс, към изтрия и задам и плюс стойност, предполагам, ще отиде от другата страна. Примерно нека да бъде 1000. И този ъгъл вече мога да си го хвана и да си го преместя в стаята и да се получи... Аз не знам дали се получи сега в момента. Да, получи се. Ето го там, където е леглото. Имам затварянето, което ми е необходимо, ако имам някакъв комин някъде в стаята. Така. Следващото нещо, което ще ви покажа, това са стандартни елементи, които може да използваме. Те се намират в Create и примерно имаме ето тук Doors,
Windows и Stairs. Като Doors е за създаване на врати. Важното обаче при работата с вратите, първо като ги изберем, те могат да бъдат pivot point, по pivot, т.е. да се въртят, да се плъзгат и Bifold, забравих какво бяха, мисля, че се разминаваха, но да кажем Pivot Doors избирам. Сега много е важно да знаете, че пътя по който създавате вратите е ето следния, тук е описано. Широчина, дълбочина и височина. Тоест, първо ще създам дължината, после ще създам нещо и много често се оказва, че ги бъркам тези неща. И тогава ще се върна ето тук. Деп 300. Височината е 2000. И широчината ми е 800. Защо така? Ми толкова бях направил вратата. И като обърнете внимание, тук в някъде в средата имате една врата, която бихте могли да подравните, да преместите. Това вече обаче е врата. Странното е обаче, че трябва малко да я понастроите тази врата като размери, защото може да се окаже, че някои от нещата, които сме си мислили, че са окей, не са такива. И аз понеже сега ще го направя на око подравняването, първо ще забележите, че тези размери 800, които записах, не са 800 на вратата, а те отговарят на нещо друго. И ще трябва малко да си модифицирам вратата. Съответно ще установя, че ето тези плоскости малко излизат. Някои от тях ще трябва да ги редактирам. И от тази гледна точка, наляво надясно, по-важното е какво може да ми помогне тази врата. Когато правя някаква сцена, в която вратата участва само като затваряне, защото не става да пробиете дупка и да я оставите без да я затворите, така че ще трябва или да ползвате някаква готова врата, или да ползвате тези инструменти, които се предоставят като врата от 3D Max. Ако обаче вратата ще участва в вашата анимация, то тогава ще трябва тази врата вие да изработите, няма да може да ползвате готова. И сега няколко характеристики. Първо, ако сложите Double Doors, ще стане врата с две крила. Ако изберете Flips Sawing, това означава да стане външна или вътрешна вратата. Това е от къде се намира вратата и съответно Flip Hinge е свързано с отварянето. Сега ще отворя в едната посока. Сега се отваря навънка. Когато изберете обратно, се отваря навътре. Извинявам се, тя винаги се отваря от касата навътре, така че ако искате вратата ви да бъде от да бъде от вътрешната страна, тук вече може да е, значи ако трябва да е коректна, трябва да е ето така вратата ми. И тук е ъгъла, с който се отваря вратата. Съответно тук имам настройки, може да създаваме и да махаме фрейм, рамката. Като съответно имаме зададени дебелини 50 мм, 25 мм, да кажем, това са на самата рамка като размери. Тук имаме други параметри, които са свързани, т.е. ще трябва да си нагласим вратата така, както на нас не се струва. Дали да има стъкло, дали да бъде плоска врата, дали да е със стъкло. Съответно, когато имаме стъкло, каква да е неговата дебелина, може да включите някакви bevel. Bevel е опция, при която вратата е фрезована, но няма стъкло. И тя е обемна, отвънка и отвътре изглежда, че има, т.е. тази врата по-изглежда добра за една стая. И това са опциите за вратата. Горе-долу по същия начин стоят нещата за... Извинявам се, не трябваше това разместване да го правя. Хванал съм обекти. Ако трябва да се направя от другата страна, вместо да избирам от Create и така нататък, е по-добрия вариант е да си избира тази врата, да натисна Shift, да я изкопирам.
тъй като тя ми е готова и ако съм я подравнил особено, задължително да е копие. И след това вече хващам вратата, подравняваме. Променям онези неща, които са важни. Вратата да е от тази страна и да се отваря навътре. По принцип в апартаменти вратите винаги се отварят навътре. Обърнете внимание и във вашата стая. Така, по подобен начин се работи и с прозорците. Казвам по подобен, но те са малко по-различни. Когато изберете Windows, има различни видове. Чрез плъзгане, Protected, Fixed и така нататък може да ги ползвате. Аз ще използвам Pivoted, въпреки че Pivoted изглежда много грозно. Тук също имам възможност да направя избор как ще изчертая. Като съответно изборите са два. Дължина, дълбочина и височина или широчина, височина и чак тогава дълбочина. Примерно аз ще си избира втората опция и се надявам да този път да направя прозореца си. Значи първо задавам дължината, след това задавам височината и след това задавам дебелината. Да, оцелял съм го, насочил съм го към прозореца. Ще поправя обаче отново на 300. Имайте в предвид, че в случая обаче това няма да бъде вярно. 2800 на 1300 мисля, че беше прозореца. И трябва да подравня моя прозорец на съответното място. Ще го преместя ето тук. И с малко наместване, визуално и съответно с използване на някакви опции за подравняване. Същия прозорец, понеже ми е еднакъв, ще го изкопирам като копие, ще го завъртя на 90 градуса. Ще използвам отново да бъда в перспектива и да избира завъртането. И следващата стъпка, чрез Move, го намесвам на неговото място. И тъй като когато го местя отгоре, аз не го местя, го местя само в равнината Х, Y, не го местя по Offset Z. И сега имам две врати и прозорци и едно легло. И нека накрая да ви покажа как работят така наречените стълбища, като те също са няколко вида. Да кажем L-tip stair, т.е. стълбището е под буквата L, U-type stairs, това е U, при него горе-долу, както са между етажите в блоковете. Тази не си спомням каква беше, но спиралната е по-интересна, така че ще ви покажа нея. По принцип, когато я изберете, аз сега ще го направя извън помещението. Първото нещо, което е да изтегля някакъв радиус, това е вътрешна и външна част, после да направя едно повдигане и стъпалата са ми готови. Сега ще отидем зад сградата, която създадох. Сега нарочно е правя в този файл, за да видите какви елементи има. Имаме една града, която върви, средна и самите стъпала, които се стигат до определено положение. Когато отидем в Modify, можем да изберем типа на стълбите Open, Closet или Box. Като при Box имаме плътна част отгоре до Closet, означава, че стъпалата са в ето този начин на изработка. Като съответно може да включим различни елементи. Примерно това е отстрани на стъпалата елемента, който включих. Тук има един включен, който може да изключите. Това е опората. След това може да сложите централната колона, за която са закрепени стъпалата. Въпреки че визуално те не са залепени, но има тази колона. Съответно, може да поставите перела отвътре, отвън, някакви рейлове. Само че не знам дали
те не са подобни. Така. Съответно, стълбището ви може да бъде по часовниковата стрелка, може да бъде и обратно на часовниковата стрелка. Сега, извинявам се, ще включа това нещо, ще изключа ето тези. Аха, това фактически са пътищата на рейловите, на опорите, които имахме. Можем да обръщаме посоката. Тук имаме радиуса, който е външния. Добре е да сметнем. Това е съответно широчината. Сега, това е, предполагам, че е височина. Височина на стъпалото. Да кажем, нека да я направим 2800, да видим дали ще има ефект по повдигането. Да, получи се повдигането. Това са, понеже имаме някаква бройка на стъпалата, ако изключим тази бройка, бихме могли, т.е. ако изключим размера, бихме могли да зададем височината чрез броя стъпала или чрез височината на стъпалото, като трябва да знаете, че от 150 до 220 някъде е височината. Така че ако имате нужда да повдигате като бройка, задавате стъпалата. После имате допълнителни характеристики, самото тръгване и стигане, завъртането и така нататък. Играйки с опциите, може да си направите вашите стъпала. Толкова за днешната лекция.